Но сега да ви кажа малко повече за него. Той започва да се занимава с брейк. Сигурно си мислите, че благодарение на някой страшен танцор, всъщност не. Благодарение на баба си, а танците го превръщат от срамежливо задръстен субект в истинска брейк-звезда, която подгрява концертите на Дженифър Лопес, Джеси Джей и Джамиро Куай у нас. Да се изразява само с езика на тялото обаче не му стига и на 21 години плахо влиза в храма на Мелпомена, за да стане един от студентите на мастера. Какво е научил от големия Стефан Данаилов, можете да разберете всяка вечер от 18 часа в сериала Татковци. Какво става? Коста? Още! Ти го още! Ти го не става! Какво правя? Ти лупи си! Ти полудяли, бе! Абе, това е трагедията, бе! Че! Сила, бе! Долго си имам аз! Долго си имам! Ще работиш тук в тази пицария, чули? Казвам добре дошъл на актьора и повелител на брейка Цветан Апостолов, който отправен на хеликоптери се е превърнал в истинска енциклопедия за травми. Добре, разбирам, така е. Да, да, да. Как си? Много добре. Не с толкова травми в момента. Малко притеснен, но добре. Не знам. Ти люто ядеш ли? Горе-долу понякога, ама после на митницата е малко по-трудно. Затова не си позволявам. Така ли? Добре. Кажи и как попадна в Татковци? Това всъщност е първата ти роля в сериал, нали така? Ами да, първата по-голяма роля, да. Винаги си имал такива строго пистолетни участия. Влизаш, излизаш, никой не забелязва, тъй че съм нямал много голям опит. Но това се случи изневиделица. Снимах се в един друг сериал, пак така. Силно бърза роля. И след снимките едната кастинг агентка, Йоана Илиева, ми беше пръснала телефона и вика, маха, какво става тук? Да. И също тя каза за тази роля, че са ме харесали, ако искам, аз исках. И общо взето така се случиха нещата. Добре, а твоя герой кога ще вземе най-сетне да разбере, че с Еми няма да му се получат нещата, защото тя така има чувства в друга посока? Ами... много трудно това. Моят герой, според мен, трябва да му се стовари нещо на главата, за да разбере, че е така. Мисля, че ще трябва нещо доста по-явно и рязко да се случи, за да той да разбере. Споменах, като те представях, че си от последния клас на Стефан Данаилов. Вие сте се събрали няколко негови ученици в Татковци. О, да. Павел Иванов, както и Филип Буков, както и Красимир Митов, който също участваше като Августин. Образето доста сме се понасъбрали там, което е много готино. Връщате ли се към спомени от следването си и въобще от общуването си с мастера, между другото? О, този да. Ден се навършиха 2 години, откакто той си отиде. Ами, то все едно сме си пак в натис. Малко също аз с Филип си постоянно глупости си говорим и все едно изобщо не сме завършвали. То просто така си продължават нещата. И е много готино. Споделяме си истории, сещаме се за мастера и такива. Разкажи някоя история от тези, които сте си припомнили напоследък. Сигурно съм, че съм много и по принцип не е лесно, но тая, която ти изкача така в съзнанието. Или последно нещо, за което сте имали повод да се присетите двамата с Филип. Ми имаше една много смешна история. Имахме един показ, в който един наш състудент играеше в един отказ, в който те са в един магазин за оръжия, в които, нали, продават оръжия, които известни хора са се убили с тях. И той има едни кутии и показва оръжията и решихме, когато е показа на мастера, мастера да гледа, бяхме заредили едно доста специално оръжие. Взима се от специализирани магазини, жените го знаят. И по време на самия показ нашия човек отваря кутията, изобщо не знае и го вади това чудо, което е за удоволствие.
И ние леж, всичките смях, мастера не знае какво става. Нашия колега е в ступор, седи и се чуди какво да прави. И оттам нататък беше страшна комедия. Той седи и го обиграва и ние всичките леж. Да, се забавлявате на него гръб. Да, и мастера, и той с нас, и общо взето такива неща. Или пък един път той ни каза, пускайте дълги коси, защото те, нали, създават характерност. Аз пускам 6 месеца дълга коса. И преди един показ тък тръгвам да се качвам. И той вика, абе, момче, ще не се постриеш, ви изглеждаш като тапак. И аз вя, хайде, да, чудно. Замина. Замина. Добре, всъщност, а верно ли заради баба си си почнал да се занимаваш с брейк? Да, значи, това, мисля, че тя е някакъв ученик на Еркюл Пуаро, примерно, защото виждаваме как се размятам в нас на ръце. Видяла е преди време в Electric Force да гостуват в едно шоу. И, нали, по силите на дедукцията и на бабинските техники и припедевтики, някакси разбра кога, къде и как са им техните тренировки. Заведеме, имах една първа тренировка по чорапи и оттам нататък всичко потръгна. И след време с едни мои хора, които след малко ще разденсим, си направихме наш отбор, който се казва Footprints, и общо взето оттам нататък всичко е история. Всичко е история, но аз тук се сещам за това, което споменах и в началото, това с, че си се превърнал в енциклопедия на травми, това не е ли малко висока тая цена? Също си какво си причинил в крайна сметка благодарение на години наред? Добре. Занимаване с тази станция. Ако имаш въобще изчерпателен списък, не знам. Така, имам много добре описан. Първо, да. Събрани костици на китките, които притискат сухожилията, и това води до ограничен обем на китките. Тоест, ти не можеш да направиш така. Ей, те мога да направя, да, и боли, ако трябва да го направя повече. А това не ти ни пречи да танцуваш? Еми пречи, ама то, като обичаш нещо, това не е не толкова голяма пречка, да. Да. Бремената, разтежения, протрузи, и колената, премазан прешен на гръбнака, изначално изкривяване на гръбнака, много са нещата. Добре, да, така, то си, да, това, ти имаш ли болки? Да. Е, как кара се чувстваш това? Ами, то просто в един момент свикваш с болката. Някакси. И си живеете двамата. Еми да, живееме си, мен си ме боли, аз си хода като препариран и общо взето това. Но то, фон, баба ти не съжалява ли, че те е завела? Не, аз пред тях държа ниво. Аха. Охкам допреди да вляза и после. Да, всичко ми е наред, бабо, да. Няма проблем, здрав съм. Всичко е точно, затварям вратата и и се прививам. Така е. По бая концерти си бил с Крюто, кой ти е така най-якия като емоция за самия тебе? Най-якия като емоция бих казал, че беше Coca-Cola турнето. Може би защото хванахме последното турне, което беше наистина пътуващо. Всичките артисти на един автобус и минаваме през всичките градове. И това беше някакси много готино като експириенс да се сближиш с хората, да всякаквите ситуации, смешки, които се случват, и, нали, като цяло седмица и половина, две сте заедно и обикаляте, което, да, което си е купон. Винаги е готино, да. А от големите звезди, които сте погрявали, до някой по-близо успявал ли си да се озовеш? Ми най-близо успяхме да се озовем до рапъра Редмен. Той дойде да се запознае с нас, защото ние сме бибоите, танцорите, представителите също на хип-хоп културата. И той на единия концерт, мисля, че беше на Джеси Джей или на Джамиро Куай, един от двата беше, дойде и вика, о, you're the B-boys! И се запозна с всичките нас. И беше много готино, че е такъв отворен и много смирен човек, който даже той дойде, нали, не ние да сме били. Да, да. Може ли тук за малко една снимка да се снима? Моля ви, да, той си дойде, което беше страшно яко. Добре, всъщност ти, предвид, че си бил тръгнал още от малък посока танци, след това тръгваш да учиш нещо съвсем друго в Софийския. Защо? Търсеше някакво солидно образование, Пека, което да ти даде. Да, точно. Викам си, тая ще се занимавам с танци и това ще ми е бекъп, ако не се получат до края нещата, да имам нещо, с което да си изкарвам пари. А какво беше схванал да учиш? Публична комуникация и информационни науки. Mm-hmm. Демек, трепач секретарка мога да стана. Направо документи, всичко, бази данни. И колко време изкара там? 3 години. Цели 3 години? Ти си бил пред завършване? Да. И не завърши. Да, че си завършил, разбирам. Какво те накара да кажеш стоп? Ми накараме класа на Стефан Данилов и идеята за актьорството. Аз бях почнал като цяло, като хоби, си реших да се занимавам с актьорство, защото си ми е детска мечта. И тази водителката на школата ме попита дали искам да кандидатствам. Аз си казвам, не, трета година съм, завършвам, е къде още една година, няма какво да се занимавам.
Но тя вика, айде, последен клас на мастера е. Мисля, че е много добър шанс. И аз в течение на обстоятелствата се замислих и си казах, абе, я, дай да се отдам на абсолютно несигурното бъдеще. Така да ми е интересно. И се впуснах и взеха, че сбърках и ме приеха. Отрас? Да. Всъщност каза детска мечта ти е била. Как се пръкна тази детска мечта да се занимаваш с актьорско майсторство? Как си го представиш, като беше малък? От филма Властелина на пръстените. Това ми е любимия филм, може да звучи малко банално, но колко пъти си го гледал? Много. Даже не мога да броя колко са, десетки. Mm-hmm. И даже дългите части, кратките версии, блупари, мейкинги, всичко съм изгледал и общо взето целият процес много ми хареса. Нали, то като малък ти се нафантазираш като някакъв герой и се вдъхновяваш от тези неща. И аз, мен това ме е вдъхновило. Може би затова съм харесал толкова Брейка, защото за мен това е най-близкото до това, аз си супергерой. Защото мога да се засиля, да направя салто, да разбия земята, после да се развихря. И общо взето, да, мисля, че е това. И реално, покрай Властелина на пръстените се ражда тази твоя мечта. А към днешна дата за какво мечтаеш? Мисля, предвид мястото, на което си стигнал в момента, от тук нататък какво искаш? Каквото и по принцип си искам, това е да се занимавам с изкуство. Просто искам да танцувам, да играя, да снимам, просто да творя и ако може да зареда хората по някакъв начин. А имаш ли си сили от хората, които си поставят някакви конкретни цели? Примерно, бих искал да играя в еди каква си продукция или бих искал да си партнирам с еди кой си? Опитвам се да не си слагам някакви очаквания и по някакъв начин да се рамкирам, защото може би това ще води до някакви разочарования. Нали, опитвам се да съм възможно най-отворен към това какво ще стане и как ще се развие. Нали, все пак пътя е важен, а не крайната цел. Същевременно имам с някакви идеи, нали, какво искам. Винаги ми се искало да участвам в някакъв фантастичен филм. Да съм някакъв герой като Леголас, примерно. Ето. Властелина на пръстените. Да. Или пък, примерно, нещо като някакъв антигерой или антагонист, нещо като, примерно, на Джак Никълсън ролята в The Shining, нещо. Стискам ти палци да се случи, а пък сега, ако искаш да поканим останалата част от крюто и да видим... Ето и тук по... Давайте, влизайте смело, момчета. Ето това е Димитър Горанов Флинг. Добре дошъл, приятно ми е. Теодор Митов Стеди. Заповядайте, надявам се. От моят отбор. Да, надявам се. Махни, ако искаш микрофон, наистина, за да не ти пречи и надявам се без травми да... Ще се опитаме да се разминеш. Да, на щипка е. Така че, така. Готово. Много добре. Аз благодаря и... Променил ли се момчета, между другото? Не, изобщо. Не. Ние всички сме си... Oh, успех!